Здравейте, YouTube. Днес ще играем в BG Flash. И сега ще играем Канте. Канти! Зад неговата камера си да аз. Да! Да, ужас. Сега да карам скип. Докато ги играт. Опа. О! Много обичам да карам скип. О! Доста силен звук. Да. В кой сайт гледаш, бе? В BG Flash. Изглежда, че тази игра е развалена. Но не. Доста интересна игра. Как се казва? Конче. Конче. Аз ти предлагам да играеш в тази игра. Добре, нямахме успех в тази игра. Виж така ти пратих. Не мога сега. Нали няма да успееш в тази игра, бе? Аз ще игра на друга. Нали прати тази, бе? Gangnam Go. Топ рейтинг. Топ рейтинг. Ще играем на язовец. What the fuck, как се спра звука, Спри бе? от това, бе. Спри от това. Не мога да спра звука. Добре, спри играта. Бързо. Ето това. Оле, баш как се игра? Да играем язовец. Толкова съм готин. Обувка. Ой, кумашкет. Прасте. Оле, бе, тъп се игра. Убихаме. Братец, спри го това, бе. Спри го това, ти казвам. Уау, колко яка игра. Не да я пускай. Добре. Да играем Monster Truck Season. Справете се с предизвикателствата, потърсете и стигнете до финала. Събирайте звездичките. Не забравяйте да подобрявате канала след всяко ниво. Управление, стрелки за движение, Z и N за нитро. Това е Форд. Мустанг. Не. Давай. Сега, play game. Къде се пускам? От визитката на картата. Не знам каква е тази игра, тъй че са кефи. Ето я. Добре, цъкай сега, хосте. Значи, така, седемте неща, които ние или те учениците казват най-често. Така. Чакай. Спи звука, е! Чакай, де. Готово. Значи, 7 неща, които учениците казват най-често. Спи ми се! Не е верно. Умръзна ми! Не е верно. Чакай, бе, какво е другото? Студено ми! Не е верно. Уморен съм! Не е верно. Гладен съм! Стоп. Пускам YouTube това беше.